Хора, днес ще ви покажа как да си сложите задна кука на жабата, за да нямате пропуснати кълбанята. Значи, ние за чубождар сме направили така, че ето от тук това сме вкарали тази единична обсетна, че е обсетна кука, ние сме я вкарали, след което сме завързали, ето тук се вижда как сме завързали тези две куки и обсетната кука, след което сложихме една гумена шлаувка от тука и направихме малко преченце, сложихме я и след това с запалка нагряхме шлаувката, за да стегне. И се получи ето това, щуките винаги вече се хващат и ето, слага се така, обратно след това. След това пак се е слага от тука. Мушка се от тази страна тълчето да излезне. И ето я нашата жаба, готова за използване за щука.